И започваме отново. Отиваме някъде. Здравейте на всички. Тъкмо се оправяме. Къде отиваме, Данилка? 5:18. Станали сме преди 20 на минути. И този път аз съм предизвикала това пътешествие, така че ще бъде много интересно. Хора, отиваме в... къде отиваме? В Будапеща на състезание на Данилка по фит модел. Бодибилдинг. Да. И като едни типични бодибилдъри, то тя да не аз. Какво съм ми направил? Пиле с ориз. Гриз, овес, яйца. Да, правим с нещо за Хаб Венеция и тръгваме. Ще ходим приятелска група, ние и още едни приятели, които са нейните треньори реално. И да, хапваме, се оправяме и тръгваме. Да. Ще сме се разбрали и съм обещал, че няма закъсняваме, тъй че трябва да побързаме малко и действаме. Айде да ходим. Той се бавиш. О! Да оберем млекото с малко боровинки за закуска и малко киткат и преварена вода. Преварена вода, не знам що. Ще ми се пиеше нещо топло, ама не ми занимаваше с чай. Тя е направо солна. Чакайте, че забравих най-важното. Манджата. Напускаме голямото село София. Отиваме да закараме Краси и Гери и тръгваме. И аз освен да проверя дали съм си взела банския. Да, той е на дъното. Това в принцип е важен фактор. Той е на дъното. Снимаме влог да се представиш за влога. Сега не казвай, аз съм Красимир Романски, това онова. Да, бе, тя не хвърля букулка, че видиш гадно. И си ли суеверен, че потомно не се хвърля букулка? Така, ако бяхме с шарана, това нямаше да е проблем. А сега е... Естествено, няма как да тръгнем без някакъв яд. Тя Даниелка. Излезнахме от София, закарахме... Чакай да се включваме ручи. Излезнахме, закарахме Краси и Гери. И Даниелка се сети, че ще забравя лаптопа. Сега се връщаме за лаптоп. Готово. Цъкна! Да. Сега се гледаме май всички. Забравихме да снимаме и се срещаме 2 часа по-късно. Минахме през границата, вече сме в Сърбия. Да, всичко е наред, в Сърбия сме. Показвам много видна гледка. Всичко се вижда, слънце. Да. Да, даже и пиджама е заплатен. Да, ама това е хубаво, че отвънка е 2 градуса и половина. Аз съм много притеснен за моите зимни гуми, защото са супер скъпи и не искам да ги карам в над 4 градуса. И много се радвам, че е 2 градуса, за да не ми се разбира. Сега качваме влога и на следващата сутрин и те липсват. Да, внимавайте с гумите, скъпи са. На мен много ми се пика и съм много гладен и я бензиностанция вече 2 часа подред. Да, и на всички ни се пикае отдавна, обаче това е много такъв. Даже зареждахме на някаква бензиностанция, където зареждат само камиони, защото нямаше бензиностанция. Аз не знам защо няма бензиностанция по пътя. Ако ходите до Сърбия, няма бензиностанция в тази страна. Да, и няма шел, ако ви кажат, че има шел на границата, няма такъв. Не, то имаме от другата страна. Да, тъй че леко ми така криво камион пред нас. Добре, ще се включим отново от сигурно кафенето, нещо такова. Дано от кафенето. Стана за 5 часа. На бензиностанцията сме, спряхме да вземем нещо за кръцване. Кафенце, солеци с въстъчено масло и едни такива за помежду другото, ама не всичките. Моите Кое казваш? Че ни отказаха картата. Ще ни вземат парите. Да, някакъв висококалоричен сандвич взе Гери на Краси. Казал, че има протеин. Да, а сега какво ще? Не е висококалоричен, 300 някакви калории. Тук има някакви бананчета. Банани, Пил, които не са видели как се яде протеин с лъжица. да, за да снимаме. Много ръбчета. Ето държите. Взимаш лъжицата. Аз това го научих от Краси. Казвам, че това го научих от тебе. О, това най-вкусното нещо. Дай. На здраве. Добре, как ти харесва?
Да, и аз не мога да го схвана. Само на лъжици ли ще издеш наистина? Две лъжици. Защо? Да не издеш цял скуп. Много е. Лъхни сега, лъхни на. Не, няма да го фърдам. Добре, аз искам още поне 15 грама с протеин. Това колко лъжици ще бъдат? Две. Да, бе, да, 2 лъжици. Толкова да се лъжите. Държиш го в устата, докато се разтопи. И малко по малко той се разтапя, иначе залепва под зъбите. Малко дразнещо в Може би началото. аз ще пробвам след неделя. То от неделята още можеш. Реално, не е толкова гадно. Да, няма да Добре, ям тогава е добре. в неделя, човек. Да. Съгласна съм. Освен ако някакъв не с бисков. И тук на Да, Даниела. Бисков протеин. Пиешкото. 2 часа след кафето И сандвича. трябва да им до туалет. Не, спряхме за малко почивка тук на някакъв Газпром. Ние пътуваме от 4 часа, минали сме 350 км, пък изобщо не се усеща чак толкова много. Сега съм пътувал час и половина. Да, много приятно. И сме на някаква бензиностанция в момента до Белград. Ще минем през туалетната, ще вземем нещо да хапване, пиене пак ако има. И продължаваме, за сега всичко се движи много добре. Не сме спрели да правим обед, минали сме през 200 000 теми. Ние сме през космоса, моретата Да. и най-вече през ядене. И върви много добре като цяло, тъй че тук някакво ядене пак гледаме. Интересно ми е дали има сладоледи, които няма в БГ. Ами, не знам дали... Тия ги няма. Не, има ги. Хаген, да, за нещо си. Малки бененджерите, между другото малките бененджерите са много оферти. Краси тък му решихме да си вземем сладолед да си го делнем. Един мъничък. И тия ми казаха, че не може с карта, пък ние нямаме динари. И... Няма да ядем. Много нежелание ще ми ядеш. Да, човек, с нежелание. Трябва. Какво ще ядеш? Яйца? Яйца и грисли? Айде. Влизаш ми в кадър. Извинявай. Виж го бе. Я виж да. Погни яйцето. Ужас! Това мама като гледаш каже ужас! Давай, куче бръсно. Пускай! Браво, бе! Нещо не е наред с жените. Направо с това земи. Какво е го намазал с тъчено? А, не. Това е хуя. Може един човек да се Конфирмация мускулна през. Само не ме пуски, че съм се облегнала. Където е телефона? Човекът бебетата ядете. Следваща спирка. Да. Като бебетата през 1 час. Него ще го направя това. Къде сме? Не знам, на магистралата на Лукойл. Някъде. Някъде. След Белград. В полето. Силвей, спирай да шиеш банския за бикини и почваме чисто нов от начало за фит модел, защото се регистрирах за тази категория и регистрацията не ме пуска по... Този господин не ни пуска. На границата сме. Чакаме от 10 минути. И... Спокойно ще станат час и 10 минути. Може би да, смисъл. Трябва да идем и там на жълто. Вижте какво става напред. Трябва да идем тук на... Че пръстът ми е много дебел. Е там на жълтото. Има доста коли. И ще почакаме, може би. Говорихме си колко ли му е скучна работа на това момче тук. Той седи цял ден. Единственото, което прави е само да прави така с ръката. Да. Ако му се пика, няма да си питам какво прави, защото това ми се пика. Да, иначе има туалетна там и решихме, че ще отидем сега, като се преместим към долната колона. Ама, той изглежда, че Краси и Гери са чакали един път вече на тая граница и казаха, че са чакали над 2 часа. Един път беше един, втория път 2, тоест шансът да чекаме над час е голям. Да. Ще се включим пак. Нашия състезател къде е?
Гладно ли е състезателя? Гладно ли е състезателя? Гладно. Наша Данка трябва да си изтегли гриса на опашката. Продължаваме да чакаме. Даниелка еде гриса. Давай, бутай! Бутай, не остана, бутай! Бутай! Доста лесно. Правиха състезания, кой ще сбута колата, момичетото отзад или Краси отпред. Точно 1 час на границата и сме вече в Унгария. Здравейте! 15:40, бая време пътуваме вече. В 7 тръгнахме. 6 часа ще го? Какви 6 часа? От 7 до... 7 ли са? Бе, повечко са. Продължаваме. Бърза пауза. Някаква унгарска бензиностанция. Първата. Взехме си винетка. Това беше цената. 60 лева? 60 лева за 10 дни винетката. Концепцията. Къде сме? Къде е това? Къде е това? В Будапешта. Добре. Дани, къде сме? Ти къде си? Будапешта. Ама аз съм с вас, не съм. Знаете ли, че град Будапешта преди са били 2 града? Крадец. Добре. Откъде си го знам? Как се казват? Единият се е казал а другият се е казал Пеща. Вау, сериозно. А как е полиция на Унгария? Изпуснал го вече. Рендурсер. Да. И? Коя река ги дели? Аз съм изпуснала всички тия разговори. Дунав. А така. Ти какво правиш, Дани? Пратиха ми снимките от NPC-то. Гери ти? Аз се кефа с нея гледаме. Добре. Запомнете всички, рендурсер. И полиция. Да. Показвам това. Да, брат, ама... Не е много. Няма да се задам така. Дани каза да снимам за влога, докъде не сме разхвърляли, да не видите Airbnb-то. Много е готвено някакво на такова на 2 етажа, тук има някакви работи. Има много готина вана. Много добре. Да, готино е. Краси го оставихме да пази колата долу, защото има паркинг. Добре, готино. Сега ще го видим. Приятно да такова, между другото. Оставих момичетите и отивам сега да закарам Краси. Защото го оставихме да пази колата, защото имаме подземен паркинг. Обаче за да взема ключа за подземния паркинг, трябва да влезем първо в апартамента. И след той чака отдолу. Ходи да го взема и сега ще го пошпрем. Не, това не искаш да го записваш. Преди година и половина 2, когато ванката... Там малко обратна връзка, какво сме правили. Бяхме в Lidl да направим пазар, защото Даниелка все пак е на състезание и трябва да внимава какво еде. И от днеска до неделя внимаваме с храната. Да си купих чипс за неделя, така че всичко е точно. Да, внимаваме малко повече с храната и в неделя ще отидем да хапнем някъде навънка. Тук има някакъв много готин маркет, ще ходим на него. Имам, че някаква много красива сграда има тук пред нас. До нея е Lidl и там ни е колата. И сега ще отидем, ще минем през тази сградата на парламента до Дунав с колата, просто да го видим. И ще снимем едно филмарско стори, ще го кача да го видите. Вие сигурно сте го видели вече. Караме така колата и ще държа волана. И така. И ще снимем, може би, като готвим вече или там на Дунав. Чо, гледаш ли? Как блести Дунава, хора? Това трябва да се прави да пробвам да го снимам. Я първо момента отгледам, мале. Задната част. Така ли? Задната от към Дунав. Това му е газа, брат.
си видял предната каква е. Това е нищо. Караме по Това е центъра абсолютно нищо в момента. и сме, леко казваме, впечатлени. Града изглежда много хубаво, а даже още не сме слезли да се разхождаме. Така че ще има кадри. Снимки преди това. Някой нещо да добави? Много е красиво. Душата ми. Аз сега не гледам към камерата, просто всички се кръстите си нататък. Говоря заблеяна нататък. Кому не може да се качи на него? Да? Да паркираме някакъв от парламента, ако може. Как? Да паркираме от среща на парламента, ако е възможно. Защото там ни кара, ама... Да, всичко беше точно. В крайна сметка намерихме къде да паркираме. Някакъв паркинг за 8 лева на час. И влизам вътре в паркинга и някакви Ферарита, някакви Прошета, коли за по 100 бона всичките и аз паркирах Шкодата до тях. Сега ще се разходим половин час и потом да видим какво е. И ходим към Airbnb-то да хапваме. Нещо сме. Аз съм гладен. Ма и другите са гладни, тъй че... Искам да видите само какви коли има в гаража. Какво ви се гледа? Да ни кажете, че едем само гадни работи. Това там е на Краси, той си ги тия работи. Дай да видим твоята чиния. Добре. И всички изглежда добре. Do you think there's anywhere the poor girl could have been saved? I don't know. It's hard to tell. The report claims it was the knife wound that killed her, not the fall. So that's murder. Чудо се дали си сложих такава поправка. Това е Кимин? He told them. Буквално това правих. Буквално включи телефона да снимам за моля. Добро утро на другата сутрин. С нощи забравихме да затворим с нощи влога, защото всичките... Заспахме без иска. Да, всичките тотално изключихме. Пропясахме. Да. И ще го направим, може би така, 3 влога по 2 дена, ама тази вечер трябва да не забравим да го затворим. Това ще е първи и втори ден днеска. С Краси момичетата направиха чек-ин на Дани на формата, пък ние с Краси бяхме до едно кафе. Да си купим по едно кафе, Pumpkin Spice. Какво ще кажеш? Как се стори? Pumpkin Опитай малко. Не, само Го питай маничко, не е проблем. мериш много добре. Не, аз понеделник ще си взема. Понеделник ще си взема. И понеделник и вторник можеш. Така ще ми е по-сладко, когато отказвам не. И после, що не сложите маршмело вътре? Стига сега. То трябва да е се изпекло, да се е разтопило то. Ще пробваме маршмело на Аз не съм котлон. пробвала маршмело, ма давам Yes. идеи. Или че Дани вчера ме прецака, Специално за тебе. даде ми една лъжичка от едно разхлабително сладко и от 4 часа ме боли корема и ми се реве. Ти извади от баскулисти. Да, изпазмал. А интересното е, че на мен това сладко не ми действа. Това оправдание да ядеш по... Аз съм, наистина съм минус 3 кг. Буквално. Дай ми ги на мене. Сега ще закусваме и ходим към място там за състезанието да видим и се включим пак. Утре така, че се иска пък да съм реди при регистрацията. Моето от вчера. И сега Я видя твоето. закусваме. Ей, твоето е приятно. Да се изкъпи и всичко. Имаме тук по-на десерче. Даниелка си пие кафе. И на Гери изглежда много добре. Чакай. Оп, ето го. Намерихме място за паркиране, аз ти Имаш много. казах. Да. До парламента. До парламента ли бяхме? Парламента бяхме, да. Качих си филмарското стори. Има ли канела тук? Ама украсят гандоманската. Яко. Сигурно ще изкарат 1,70 м. Едва пада метър. Колко падаха? 1,51 м. Oh, thank you so much. Дадаха и номерчето и там всичко, което трябваше да се вземе. И платихме още една категория, ще се състезава в още една категория.
50 евро. Ама тя е много щастлива, тъй че е супер. Ох, миличката. Значи тук паркирането е много зле в тази Будапеща. Никъде няма паркоместа, навсякъде забранено, с някакви приложения. До сега където бяхме паркирали, там бяхме с някакво онлайн приложение, се плащаше. Приключихме там всичко успешно с регистрацията. И го и състезателя отзад. Какво ще каже? Ще кажа. Яде. Грис. На фитнес сме. Сега ще ходим да тренираме. Тук в някакъв флекс джим. Изглежда доста... Чакай, че мисля, че пак не ме бипка някой. Влезна в 5 забранени улици, 10 насрещно, 10 пъти в насрещното, 10 забранени образци за... Не, шегувам се, не съм чак толкова нещо по-велико. Просто няма паркоместа и... Няма прекалено голямо движение. Доста голямо движение, като цяло доста натоварващо. И така и Краси и Гери сега ще кажат къде ще може да паркираме. И ще ни в някакъв много готин фитнес и ще ви покажем кадри от фитнеса. Какво ще прави сега? Ще подскажа тяга. Той господин се мъчи. Събрали сме вътре в раницата всичките чинии, чаши, вода. А това като го видите, ще кажете ли, че това е състезателя, който си почива? Добре, това си беше до отказ почти. Беше си до отказ почти. Да, беше доста гадно. Така, сега ще видите цялата тренировка, защото се оказа, че изнервихме се като отидахме на фитнес, защото нямаше място за паркиране, никакво, никъде. И 40 минути се въртяхме около това и в крайна сметка се прибрахме и решихме, че ще тренираме тук у нас. И да, ще тренираме тук сега вкъщи, ще ви покажем някакви откази от тренировката и така. Тук да видите как професионалистите го правят. Това ще му гръмне рамото, на нея гърба. Изтъквай! Ползинг коуч. Нашия състезател. Тренират ползинга. Това момче тук. Момчето. Това момче в апартамента. Прави лицеви опори. И... Давай да покажеш какво правиш. Хубаво додолу слиза. И какво става? Сега я съм седнал. Бах тяката обстановка. Това вече се прави манджа. Гришче с по една доза протеин. Какво ще каже тренировката? Ето беше най-яка тренировка в домашни условия в живота ми. Аз мога да потвърдя. Абсолютно. Много добре. Даже в момента като такова ми трепери ръката, не знам дали се вижда, но ми трепери. Ръката, човек. Трепери ми ръката.
Много добра, момичетата отидаха навънка до някой друг магазин, ние хапваме тук нещо набързо. Изчезва. Навънка ходим. Сега става медицинска сестра. Да, сега ще ви покажем. И отиваме на Дани да правят тен в 7 и нещо и после може би навънка. Така хора, закарахме момичетата. Чакайте на Даниелка, чакайте. И се връщаме пак тук на мястото, където е състезанието, защото Дани се трябва да я бойдисват за днеска за първи път, утре още един и в сряда заключил съм. И не в сряда, в неделя още един път, демек 3 пъти общо. Кара си го оставихме, защото много му се пикаеше и го зарязахме тук, докато ни търси място. И да, отиваме да я бодисват. След като я бодисват, ще видим какъв шаплана, може би ще ходим някъде на разходка или на такова с лодка по Дунав. Ама сега ще преценим нека да свършим работата. Иначе тренировката беше уникална. Краси не го гледа това, ама направо ви казвам. Смачка ми за краката, даже като правях лицевите опори, аз съм можех да върша лицевите опори, защото почнаха ми треперят краката. Много добра тренировка, а иначе място е много готино. Има някакви футболно игрище, тук има такова за лека атлетика. Даже от тренировката е сега така, като държа телефон, усещам как рамото ми е много изморено и едва го държа. Ама да, така ще ви покажем, се включим пак от по-късно. Много странно изглежда така, като си на сцената, преди да има нещо. Тук ще има някаква друга, а пак там отзад ги пръскат. Главна репетиция. Чекнене. Кълчене. Дупене. Добре, от всичко има. Треньорите ще кажат как е. И супер бързо съхнеш. Второто е, че когато те пръскат с пожарогасителя, въздуха, който стреля с боята, е супер силен. И супер бързо съхне. Имам чувството, че тя ме пръска и вече съм изсъхнала. Тренер, какво ще кажете за тена? Много по-доволна съм от този тен, колкото в БГ-то. Много по-хубаво. Я дай една поза да те видим. Майко, какво парче съм си хванал. Чакай, драги зрители, моята майка винаги искала да е във влога, тъй че сега ще видите и нея във влога. Лампите отгоре в един час, какви са отворени змийски усти. Сега. Отвъд този стол. Много е готино. Много красив град. Тук някаква катедрала. До Дунав. Много красиво. Погледни ги, бе. Това, майко. Бош. Гери, внимавай, че съм ти платила коуч паса вече. Само внимавайте. Мале какъв фокус има този iPhone. Погледни. Това не мога да разбереш хора ли са, животни ли са. Айде, идвайте и вие не са били. Ние слизаме всъщност. Добре. Още не съм се климатизирала след вентилаторите от тена. Как се чувстваш? Леко гладна и леко замръзнала. Ама трябва ми дума подзамръзнала. Какво ще ядем в неделя? Всичко. Отиваме на бюфет, в който ще се направя паста, картофи, ако има запеканка, суши. Я обясни на хората какво е бюфет. Бюфет е място, където плащаш 100 лева и ядеш всичко на корем. Това момче не е добре отзад, честно. Ние ще му има. Какво направи с мен?
75 лева е цената. Това се горе реши. Добре. Лека да спря. Аз спрях, защото от мен има Браво. просто и имам така напрягат ма, като има зад мен коли и не знам къде вървя. Снимам ви парламента, който е легит замъка на Дракула, ако Митко реши да мине по някое време. What the fuck? Човек, той е феноменален. Прибираме се и никой от нас да се сети да пуснем някакво по-рано включване, макар че сега ще сложим някакви кадри от на Гери телефона. Тя има такива, обаче са наобратно. Направихме много готина идея. Решихме да се прибираме от там, където бяхме, само че без навигация. Да. Беше навигатора, нали? Да. Беше краси, да И се оправихме в Будапеща от единия до другия край, без никаква навигация, за около 40-45 минути. До... Да, добре, от центъра до квартирата, където ни е. До един край, който беше грешен. се ориентираха. Да, отидахме до другия край на Будапеща, защото нещо обърхме булеварда. Влезнахме в насрещното, минахме на червено, направихме забранен обратен завой. Чудим се дали ще има И дано да няма нищо дошло след това. Сега се прибираме. Няколко пъти влязахме в насрещното, няколко пъти минахме на червено и няколко обратни завоя не направихме, които не бяха законни. Всичко беше по няколко. Да. Дано да нищо не дойде завтра. И сега унгарското правителство вижда този влог и ни праща глоба само заради влога. Хайде да вървим да ядем и да го мислим, няма какво да направим вече, тъй че... Красиво, ще направим една извъртена комбинация на ориз с фъстъчно масло и отгоре малко канела, пилешко. Тук има скир, той не е скир, някакъв йогурт, извара, яйце и крема сирене. Нилка? Хубаво да спава вече. Да. Изгледахме филма, 12 часа минава вече. Беше много хубав. Вечеряхме много хубаво. Всичките се спиявите. Ще оправим чини тук и яденето. Полягаме. И това ще е последното видео от този влог. Мисля, че се получи първите 2 дни. Общо ще са 6 дни, тъй че би трябвало да са 3 влога, ако не забравим. Тъй, че това беше всичко от първия и втория ден. Надявам се да ви е харесало видеото и да.